След 3 седмици България ще бъде на върха на третата вълна от коронавирус у нас. Какво следва? И как ще се отрази това на мерките за превенция и от кога? По света у нас започва. Ужас в Севлиево. Убийство на 2-годишно дете. Заподозрян е баща му. Доказано психично болен. Пуснат от клиника преди месец. Защо? 170 000 ученици и 30 000 учители се върнаха присъствено в клас. Всички се радвахме, когато се срещнахме. Без децата училищата не приличат на себе си. Прекалено високата скорост, неспазването на дистанция и карането на ски в нетрезво състояние са най-големите проблеми по пистите у нас. Времена и нрави. Всенародно тържество в село до Братислава заради отварянето на казана за ракия. Останал затворен задълго заради антиковид мерките. В магазина няма 50 градусова ракия. Там е само 40, дори 37 градуса. Тя е като чай и е чиста химия, а тази е натурална. Това е по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. От Националния оперативен щаб прогнозираха сериозен ръст на установените случаи на COVID-19 у нас. Ще усетим до 3 седмици. Но мерките няма да се разхлабват допълнително заради наблюдавания ръст в средната заболеваемост. А 10 души вече заразяват 12 вместо 5, както беше допреди малко повече от седмица. Сега Майя Димитрова с новините от щаба. Здравей! Здравейте! Наистина няма да има разхлабване на мерките, но няма да има и затягане, въпреки че според оценката на щаба сме почти на прага на третата вълна, която вече наблюдаваме в части на Европа. Здравният министър неведнъж е казвал, че по-строги мерки ще има при достигане на 200 заразени на 100 000 души население, а сега сме на кота 113. Но трябва да имаме предвид, че за по-малко от седмица заболеваемостта се е вдигнала с близо 30 заразени на 100 000 души. По данни на Центъра по заразни и паразитни болести, британският вариант на вируса е засечен у нас в областите София, София област, Пловдив, Пазарджик, Монтана, Хасково и Благоевград. Колко разпространен е обаче, все още не може да кажем, защото не са изследвани достатъчен брой проби. Но повече за епидемичната обстановка и какво може да очакваме в близко време в репортажа. Тенденцията се обърна. Вече не наблюдаваме постепенен спад в разпространението на заразата, а отчитаме признаци на засилване на епидемията. От 25 януари броят на нуждаещите се от болнично лечение нараства. Вече не 85, а 113 души от 100 000 установяваме, че са заразени. И това е лоша новина, защото тръгваме към третата вълна с много по-неблагоприятни показатели в сравнение с кризата през есента. Нивата, от които тръгваме, са доста по-високи. Тоест, едва ли имаме 7 седмици? Нямаме 7 седмици. Най-вероятно имаме 3 седмици. Колкото и да ми е неприятно да бъда пак в ролята си на лош вестител, аз не мога да спестя факти. През февруари числата ще се покачват. Най-лошият сценарий. Значително експоненциално нарастване, напълване на болниците и изживяване пак на тая криза, на която бяхме свидетели в края на ноември. Мерките обаче за момента няма да се променят. Няма да си позволим лъкатушени или различни идеи, които да променят основната линия, която преследваме, а тя е разхлабване на мерките на не по-малко от 14-дневен период и анализиране на ситуацията в този период. Анализът за сега показва утежняване на ситуацията в столицата. Новите случаи отново скочиха над 200, стойност, която не сме засичали от 7 януари. Само за ден във Военно-медицинска академия са прети 13 души, колкото за цялата предишна седмица. Именно за това на 12-часова база следим всяко едно число, анализираме всяка една тенденция и във всеки един момент сме готови
да предприемем необходимите действия, ако това се наложи. По отношение на вакцинацията, водят се преговори за допълнителни доставки от РНК ваксините. Това е технологията, която използват Pfizer и Moderna. И на този фон днес 170 000 ученици се върнаха присъствено в 7, 8 и 12 клас. Върнаха се и 30 000 учители. Така в момента около 740 000 деца, ученици и учители ходят ежедневно на училище. Има вероятност обаче да настъпи обрат и при повишени показатели на заболеваемост учениците отново могат да се върнат вкъщи, предупреди днес просветния министър Красимир Вълчев. Столичното 23-то средно училище днес се върнаха 270 ученици от 7, 8 и 12 клас. Седмокласниците бяха първа смяна, другите два класа втора. Входовете бяха два, мереше се температурата на учениците, всички бяха с маски. Разказваха как е било 3 месеца вкъщи. Няма го шума от училище и е много по-безразлично. Всички се радвахме, когато се срещнахме. Тук е много по-приятно, защото имаш контакт с учителя, понеже сега не следват матури. И мен е много по-лесно да уча в училище, отколкото тук, отколкото електронно. Много се радваме да се видим, защото не се бяхме виждали от страшно много време и някак си това е голяма емоция за нас. В онлайн обучението имаме комфорта на дома си, но нямаме близостта с преподавателите и не може да бъдем толкова контролирани. Според директора на училището Нина Чанева, имало учители, които се притеснявали от връщането на големите ученици и искали да излязат в отпуск. После размислили и сега всички преподават. Само 4 деца пък са на онлайн обучение от вкъщи. Питаме дали се притеснява, че заради ситуацията учениците отново могат да се върнат вкъщи. Ние сме подготвени и според решението на здравните власти, училището ще бъде в оня режим, който е разрешен. Без децата, казахте, е пусто. Без децата училищата не приличат на себе си. Има такава опасност. Тръгвайки сега на училище, скоро учениците отново да минат онлайн, каза просветният министър Красимир Вълчев. Защото февруари и март са рискови от епидемична гледна точка, защото все още няма колективен ефект от вакцинацията и защото картата на Европа е тъмночервена. Няма как обаче от друга страна да спрем да живеем, да учим, да се движим. Образованието е това, за което се заслужава да поемем разумен риск. Ако, разбира се, ситуацията се влуши, ще се предприемат мерки за затягане. За сега обаче ситуацията по-скоро е малко влушена, уточни министърът. Ако пък тя се подобри, е възможно в малките училища да се върнат повече прогимназиални класове, както настояват директори. Днес беше оповестена и идеята да се тестват и учениците. Проучваме каква е нагласата на родителите с оглед постигане на съгласие за тестване на учениците в училищата с антигенни тестове. Целта ни е да постигнем по-голяма сигурност в българските училища с оглед продължаване на присъственото обучение на учениците. Министър Вълчев припомни днес, че годината е удължена за децата от 1 до 6 клас. Това удължаване през юни обаче няма да е задължително за учениците, които са учили ефективно онлайн през зимата и те могат да пътуват с родителите си. Ужас в Севлиево. Убийство на 2-годишно дете. Заподозрен е баща му, доказано психично болен, пуснат от клиниката преди месец. Знае ли се защо мъжът е пуснат от клиниката за лечение и на кого сега може да се търси отговорност за случилото се? Ще търсим отговорите с Мирела Дончева. Здравей, слушаме. Здравейте, аз се намирам пред Държавната психиатрична болница в Севлиево, където преди малко повече от час беше докаран бащата. За посвета у нас, директорът на това лечебно заведение обясни, че мъжът никога не е бил пациент на тази психиатрия, нито на някоя друга. Не е имал и поставена диагноза. Приет е бил тук еднократно, на 17 януари, след сигнал на близките. А 4 дни по-късно, по настояване на неговата съпруга, е бил изписан. Но това, което подчерта директорът на болницата, е, че той е бил приет тук в ступор. Най-вероятно, вследствие на новина, тежка новина, свързана с родителите му. Чуйте още какво каза тя пред екипа ни. Не е с тежко психично заболяване, поне в началото един път е контактувал с нашата болница в състояние на ступор, нали?
и да. Колегите го изписват с някаква лека диагноза. Какво означава състояние на ступор? Да, да. В един момент човек изпада в такова състояние стресово, в което нито говори. Но мисълта ми е това кореспондира с депресия, с шизофрения, нали, коя... Възможно да е някаква тежка депресия, защото доколкото разбрах първия път във връзка с някакво тежко заболяване онкологично на майка му, той разбира и изпада в това състояние, но за съвсем кратко време, да. За 3-4 дена излиза от състоянието, всичко е наред. След проведени изследвания, консултации, колегите го изписват. Трагедията се е разиграла по обяд днес в къщата в центъра на Севлиево, където семейството е живеело. След като няколко пъти е намушкал с нож 2-годишното момиченце, мъжът е посегнал и на собствения си живот. Веднага е бил откаран в Габровската болница, където е прегледан. Установени са няколко повърхностни рани. Както вече ви казах, след това беше докаран и настанен тук в Държавната психиатрична болница. Няколко часа вече продължава разпитът на майката, а пред къщата, в която се разигра трагедията, има засилено полицейско присъствие. Разследването по случая продължава. По всяка вероятност още утре психолози ще започнат работа с по-голямото дете в семейството. Благодаря ти, Мирела Дончева, за една трагедия, която отваря много въпроси за психиатричната грижа и проследяването на болните, след като веднъж е било регистрирано, че има проблем при тях. Двама непълнолетни са били задържани за побой над 14-годишно дете в Бургаско. Грозната сцена се е разиграла на стария път между селата Гълъбец и Страцин, а видеоклип с насилието се разпространява между учениците в двете населени места. Какво е провокирало агресията към детето, към момента не е ясно. По думите на роднини на пострадали ученик, той е карал колело, когато бил пресрещнат от нападателите си и бил удрян с юмруци, шамари и ритници. На двамата непълнолетни младежи е повдигнато обвинение за нанасяне на лека телесна повреда по хулигански подбуди. За това престъпление законът предвижда наказание лишаване от свобода до 1 година или пробация. Сменяме рязко темата – туризъм. Министерството на туризма ще предложи за чуждестранните туристи на границата да има и алтернатива на задължителните сега PCR тестове. И тя да бъде антигенни тестове на място. Ресорният министър Марияна Николова днес посети Банско. В момента вече има резервации за повече от половината ни зимен курорт, а при добро време местният бизнес очаква сезона да продължи до средата на април. Мерките против разпространението на коронавируса в хотелите, къщите за гости и ресторантите се спазват. Установи днес проверка на местата за настаняване и хранене в Банско. Обмисля се и възможността на граничните пунктове, там откъдето влизат чужди туристи, освен задължителното изискване за PCR, което дава медицинска сигурност и здравна сигурност, да има и алтернативна възможност за антигенен тест, но това е допълнително решение, което ще се обсъжда с здравните власти. Коронавирусът ни донесе нови правила за безопасност по курортите, но това не отменя старите. Обръщаме внимание на това днес, защото вчера на пистата в Банско, след каране с висока скорост и сблъсък между двама скиори, един от тях загина. Какво се е случило и още веднъж, кои са основните правила за трудност за безопасност на туристите? Включваме Антония Сокалинска. Здравей! Добър вечер. През последната седмица в Банско дойдоха хиляди туристи и пистите са препълнени. Лична отговорност на всеки турист в ски зоната е да спазва няколко прости правила. Да пази човека пред себе си, да кара със съобразена скорост и да не надценява възможностите си. А за неразумни скиори, сноубордисти по пистите следят специални ски патрули, които правят забележки и предупреждават хората, които създават опасни ситуации. Те имат право и да отнемат ски картата на недисциплинираните туристи. Ето и подробностите. 18 ски патрула всеки ден обикалят по пистите над Банско и следят за безопасността на туристите. Те проверяват състоянието на пистите и съоръженията, следят и за спазването на правилата в ски зоната. Проверява дали има неразумни хора по пистата, които се движат с висока скорост и евентуално, ако нали, спират го, казвам, че при втори случай, ако има такова каране, такъв тип каране, ще му спрат картата.
Кел Хенсен от Дания ни разказва как преди дни попаднал в опасна ситуация. 4 човека ме пометоха. Всички бяха сноубордисти. Оплаших се, но пострадах леко. Трябва много да се внимава. На пистите някои хора са внимателни, други се държат идиотски. Също е като при трафика. Всичко се случва. Фрактура и на крайниците, съответно на горен, долен крайник. Това са най-честите фрактури. Също време имам много сериозни травми, които са свързани с увреда на фрактура на тазовите кости, на гръдния кош, но те са по-редки. Най-често зависи от опитността на туристите. През тази година инцидентите по пистите над Банско са значително по-малко. През миналите години, когато в Банско имаше и повече туристи, през медицинския център на началната станция на кабинковия лифт са минавали средно по 40 души на ден. Сега броят им е наполовина. За да избегнем травмите на скипистите, доктор Цуцумански съветва. Оценяват себе си и да знаят докъде могат, какво да правят. Защото планината винаги е опасна. Най-добрата подготовка за каране на ски или сноуборд дават ски учителите, добавя още доктор Цуцумански. Сега, защо и за какво хиляди българи от сръбските Босилеград и Цариброд се обърнаха към българския здравен министър? Проблемът е, че сънародниците ни там се намират на около 10 км от българската граница. Работят и учат у нас, но заради ограниченията трябва да плащат всяка седмица или дори всеки ден за PCR тест. Това е непосилно. Аз искам утре да се прибера при съпруга си в дома си. Звучи простичко желание и в същото време твърде скъпо. В джоба на Ани и на още хиляди хора в западните покрайнини има български и сръбски документи. Живеят там, но учат или работят тук. Между там и тук разстоянието е 14 км и един PCR тест. Ние не можем да правим PCR и да сме в карантина всяка седмица, когато в понеделник идваме на работа. Изпитите сега са ни тук в София на място. Брат ми, ако заедно минаваме, значи повече от 300 лева при едно минаване трябва да се дава. Изискването за PCR тест накара хиляди живеещи в западните покрайнини и работещи в България хора да останат тук, където е работата им, и далеч от там, където са семействата им. Разделени семейства, разделени възрастни родители, които са там, от децата им, които работят в България. Пенсионери, които се лекуват в България, няма кой да ги погледне, няма кой да им купи храна, лекарства. Родители, разделени от малките си деца. Едното ми дете живее в България. Според министъра, проблемът на идващите по работа тук е решен. В заповедта за PCR тест има едно изключение – погранични работници. Според работещите, обаче, това изключение изобщо не важи на границата. Това обяснение явно не се познава, не се знае на границата от оманци. Хората там не знаят как да го тълкуват и не смеят да ни пускат. Пускат ги само до Кюстендил. Не бива да има условия за това. Това е по-малко разстояние от Пловдив и София. Затова българите се подписаха под искането здравният министър да допълни заповедта. И заслужаваме да бъдем изключение именно като тази специфична категория хора. Нека да се регламентира. Да показвам трудовия си договор, за да се види, че не отивам на разходка до София. Да покажат своя документ за обучение и също да ги пуснат. Нашето преминаване не е въпрос на лукс, а на основни човешки права и потребности. Радица остава тук, за да минат всичките и присъствени изпити, без да се налага да дава пари за всяко идване и за всеки изпит. А Ани не планира да се прибере при съпруга си. Не го не планирам, аз не планирам и го заповедта. Да се приберат в дома си за сега е лукс. Да с децата си също. Централната избирателна комисия започва да приема документи за регистрация на партии и коалиции за парламентарните избори от понеделник до 17 февруари. Как ще се проведе вот в условия на пандемия? Генералната репетиция на 28 февруари. Тогава за 10 кметства и 2 общини предстоят частични местни избори. Ето още. Договорът все още не е сключен, но от 2 дни има устно потвърждение, че машините за вота вече са в Европа. Точно на кое летище са пристигнали, още не знаем, но скоро ще разберем. 10-ти е условната дата, след която те трябва да бъдат в София и на съответния склад. 10 февруари? Да. В условията на пандемия за обучението на членовете на секционни комисии ще се използва и телевизионния екран. Онлайн обучението ще бъде много интензивно. Темата за увеличението на възнаграждението на членовете на секционни комисии Димитър Димитров коментира така. Шума, който се вдигна около 1,5 милиона допълнително, ако не се лъжа в бюджета, които трябва да послужат за увеличение на възнаграждението, най-вече на секционните комисии, това са около 80 000 души,
Милион и половина означава някакво увеличение от 12 или 15 лева. Такива числа не бива да спекулира с тях. А в малката родопска община Баните вече се готвят за извънредните местни избори. Както виждате, сме разредили работните места, включително и комисията сме направили на ротационен принцип, за да не се събират много хора. В общината ще се гласува в общо 12 секции в различни населени места. Малко се притеснително, но няма как. Маските са задължителни. Всеки избирател ще дезинфекцира ръцете си при влизане в секцията. Предвижда се и редовно проветряване и дезинфекция на повърхностите в секцията. 15 от членовете на избирателните комисии пожелали вакцинация. Първо, като години имам нужда, аз съм на 70 години. Областният щаб в Смолян вече е изпратил заявката за вакциниране до Националния оперативен щаб. Оттам се чака решение. ВМРО да се явят на изборите сами, такава е към момента позицията на Националния съвет на партията. Това заяви лидерът на партията Красимир Каракачанов. Сериозни разговори с ГЕРБ не са водени, а с НФСБ не е взето окончателно решение. Относно решението на Върховния административен съд, че Атака остава част от коалицията Обединени патриоти, Каракачанов заяви, че никой не може да принуди ВМРО да си сътрудничи с партията на Волен Сидеров. Преобладаващото становище на Националния съвет на ВМРО е явяване самостоятелно на тези парламентарни избори. Ние с НФСБ, пак казвам, че въпросът не е окончателно решен. Аз ви казвам какво е мнението на нашите активисти, на нашето ръководство. На практика ние с ГЕРБ сериозни разговори по темата не сме водили. Това, което преди около 10 дена разговаряхме, беше, че ще имаме какво показва социологията и тогава ще коментираме. Не се обсъжда управление на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов, съобщи в денят започва социалният министър Деница Сачева. По думите и ГЕРБ съвсем скоро ще обяви водачите на листите си за вота през април. А кандидатурата за президент на управляващата партия ще бъде обявена след парламентарните избори. По никакъв начин. Това, че президента Радев непрекъснато тича пред вятъра, си е негова стратегия, която той непрекъснато губи с нея, но непрекъснато продължава да я използва. Знаете, той на 3 март обяви, че няма вирус, след това избърза с това да определи кога ще бъдат парламентарните избори. Дори нямаше възможност да изчака Илияна Йотова да оздравее, за да може да обяви заедно с нея какво смята да прави. Напротив, от нейно име обяви, че смята да се кандидатира за втори мандат. Очевидно притиска БСП да вземат решение, което пък те от своя страна очевидно не искат да вземат. Може ли да има управление на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов? В коалиция с други, но не и той. Не обсъждаме подобен вариант. Скандал в парламента между ГЕРБ и БСП. В декларация от парламентарната трибуна ГЕРБ призова БСП да се разграничи от депутата Георги Стоилов, чийто брат Илия Стоилов, осъден за ръководене на престъпна група, беше задържан в Чехия. Те обвиниха левицата, че не могат да носят политическа отговорност и да признават стари грешки. От БСП реагираха с думите, че председателят на парламента не трябва да позволява подобни декларации. Вие предпочетахте обратното. Цялата ви партия да носи отговорност за действията на Илия Стоилов. В края на настоящия парламент ние имаме очи да застанем пред своите избиратели и с добрите неща, които сме направили, и с грешките, които сме признали. Вие нямате тази възможност, защото в този парламент предпочетахте да се занимавате с компромати и черен пиар. Подобни декларации не ви помагат по никакъв начин. Това, което се демонстрира в момента, е в най-добрите фашистски традиции, в които отговорността не е... Господин Вигенин! В които отговорността не е персонална, а търсим отговорност от роднините на тези, които са извършили престъпления, част от които не са и доказани. Енергетика. АЕЦ Козлодуй, Уестингхаус и Електрик Швеция подписаха договор за разработване на анализи на безопасността за алтернативен тип ядрено гориво за пети блок на ядрената ни централа. Договорът е втори етап от процеса по лицензиране на ядрено гориво за пети блок в пълно съгласие с Европейската стратегия за енергийна сигурност. Премиерът коментира новината като поредна стъпка към реална диверсификация. Бойко Борисов присъства на церемонията заедно с енергийния министър Теменужка Петкова и посланника на Съединените щати Херо Мустафа. С свежото ядрено гориво, което подписваме за доставяне от Уестингхаус, е поредната стъпка за диверсификация. Но аз действително приемам като стъпка, защото изграждането на 7-8 реактор в Козлодуй
е изключително важно за България, тъй като ние много държиме на ядрената енергетика, имаме опит в това и цялата ни енергийна система е свързана с тази енергия. Сега за една промяна в условията за влизане в Австрия. От 10 февруари българите трябва да представят на границата отрицателен резултат от PCR тест. Не по-стар от 72 часа. Ако нямат, са задължени до 24 часа да си направят в Австрия PCR или антигенен тест. А екип на СЗО ще търси произхода на вируса в пещери около Ухан. Експертите трябва да прекарат там 2 седмици. Те вече отхвърлиха идеята, че вирусът е създаден в лаборатория. В това време във Великобритания започват експериментално смесване на 2 ваксини. Вижте. Една ваксина на AstraZeneca след 4 седмици и втора доза, но на Pfizer. Идеята е на група британски учени, които искат да проверят могат ли да се съчетават различните ваксини и дали това не би дало по-силен имунен отговор срещу заразата. Смесването на препарати може чувствително да улесни процеса по масова вакцинация и хората да не чакат доставка на втора доза от същата ваксина, с която са инжектирани. Според учените, смесването на векторна ваксина, каквато е на AstraZeneca, и РНК, каквато е на Pfizer, би могло дори да се окаже по-успешната формула при създаването на имунитет. Причината – организмът ще получи 2 коренно различни механизма, с които да се научи как да се бори с вируса. А в Китай продължава търсенето на произхода на заразата. Екип на Световната здравна организация вече посети животинския пазар в Ухан, сочен за първоисточник на COVID, както и местната лаборатория, за която се спекулираше, че може да е изпуснала вируса. Изводите – няма доказателства за човешка намеса при възникването на пандемията. В екипа е и зоологът Питър Дашък, който иска да изследва пещери с прилепи в Китай. Истинският въпрос е как вирусът от прилепи в друга част на Китай или някъде из Азия е достигнал до Ухан. Опитваме се да проследим пътя на заразата и първите регистрирани случаи. Според него, ако бъде доказано, че първоисточник на заразата са прилепите, преустановяване на контакта с тях ще бъде единствения начин срещу по-нататъчно разпространяване на смъртоносни вируси. Почти двойно увеличение на онкологичните заболявания в света за последните 20 години. Изводът е на Световната здравна организация. Те обръщат внимание на факта, че по време на пандемията към проблема се прибавят също късната диагностика и липсата на достъп до лечение. Как онкоболните у нас получават лечение в момента? История от Пловдив. Венцислав Симеонов научава диагнозата рак на простатата в началото на 2020 година. Налага се да бъде опериран спешно на 18 март. В самото начало, когато беше обявена пандемията, имаше така лек стрес, но може би мобилизацията, че тази операция е много важна и трябва да се направи на време, помогна аз постепенно да преодолея това състояние. Лечението му продължава с лъчетерапия в онкодиспансера в Пловдив. През цялото време на пандемията обаче там приемат на пациенти и лечение не са спирани. В нашето лечебно заведение се водят 35 000 пациента от Пловдивска, Смолянска и Пазарджишка област. За миналата година са регистрирани около 5 000 нови случая. От края на миналата година се правят бързи антигенни тестове, като така са уловени няколко безсимптомни пациенти с коронавирус. Страховете на хората лекарите посрещат с много търпение. Октомври, ноември и декември много пациенти се обаждаха и казват, аз ще изчакам, защото ме е страх. Обяснявали сме им, че фактически тук е по-безопасно, отколкото навън. В онкодиспансера бях приет, назначено ми беше изследване, скенер, който да покаже какво е състоянието и веднага ми беше назначена лъчетерапия. Безпроблемно. Профилактичните прегледи и отношението към личното здраве са най-добрата превенция на раковите болести и тяхното навременно диагностициране. Софийският университет има нов учебен център по молекулярна генетика с последно поколение апаратура. Там ще се прави връзка с европейските и световни изследователски институции и ще се разработват научни проекти. Центърът е създаден с едно от най-големите частни дарения, които университета някога е получавал. До сега студентите тук са учили какво е PCR технология само на теория. И за първи път ще могат да видят, дори сами да изследват вирусния или човешкия геном с технологиите, с които работи целия свят. Нямате идея как им светнах очите. Нали? Буквално ще цитирам едно момиче, ми то вика, аз вика, съм готова, вика тук да работя по 12-13 часа на ден.
Новата лаборатория със сигурност ще им помогне да развихрят научната си фантазия. Силен мотив да продължат откривателствата в науката и за напред. Аз лично се надявам, че много млади хора няма да завършат отекчени, примерно, защото са ги приели, да кажем, в този факултет, след което да са видяли, че реално погледнато нямат кой знае каква финансова реализация, няма да ги видя като продавач-консултантки в мола. Тук вече дори са успели да типизират генетични варианти на новия коронавирус. И ентусиазмът на младите учени е подпален от възможността новите технологии да им отворят широко вратите към света. Трудна за сбъдване мечта заради недостатъчното финансиране на университетите. И тя е свързана с това, че ни е много трудно като университет да се сравноваваме или дори да се партираме с университети от чужбина, които имат много по-голямо финансиране от нас. Центърът е създаден изцяло с частно дарение на семейството на бизнесмена Манджуков. Те отделиха близо 300 000 лева с убеждението, че в битката срещу епидемията трябват добре подготвени учени и лаборанти. Коронавирусът и това, което причини на света, те първо ще ни кара да откриваме живота си наново. Пример от Словакия за радостта от разпускането на антиковид мерките, които позволиха на жителите в село до Братислава да се върнат към някои свои любими навици. И да дигнат на здравици. По този повод с домашна ракия. Сред засегнатите от ограниченията в пандемията бяха малките производители на алкохол, които се пребориха обаче дестилериите им да отворят отново. Ето с какви емоции беше посрещната новината за отварянето на казана. Варенето на ракия не е сред дейностите от първа необходимост. Но затварянето на местната дестилерия, или казано по народному казан, създаде грижи на мнозина в словашкото село Кошега. С отпадането на мярката клиентите бързат да занесат своята плодова каша, за да се здобият най-сетне с любимата домашна напитка. В магазина няма 50 градусова ракия. Там е само 40, дори 37 градуса. Тя е като чай и е чиста химия, а тази е натурална. В селото всяка година превръщат част от плодовата реколта в ракия. За казана винаги се чака, но сега той не е работил над 20 дни и опашката от клиенти е набъбнала. Казаха, че ще ме вземат най-рано през април. До тогава кашата може и да вкисне. Собственикът на обекта, който е и председател на Словашката асоциация на дестилериите, вече започва да пресмята своите загуби. На 28 декември наредиха да затворим. Разрешиха отварянето на 21 януари след многократно настояване от наша страна пред здравните власти. Асоциацията е провела истинска кампания, за да изключат нейните обекти от списъка на подлежащите на затваряне. Ние спазваме всички мерки, свързани с безопасността и хигиената. Нямаме пряк контакт с клиента. Подава му мъркуче, той изпомпва кашата, подписва документите и накрая взема дестилирания алкохол. Този бранш се развива в Словакия вече над 100 години. Регистрирани са около 300 дестилерии и всяка година се отварят нови. Успешният малък бизнес за собствениците позволява на стопаните да поддържат традицията за варене на домашна ракия. А у нас тротуар пропадна до централната ЖП гара в Русе и погълна мъж. При това пропаднал в нея, докато се опитва да я обезопаси и така да предпази други граждани. Въпреки че получил наранявания на крайниците си, за сега той се отказал да съди общината, защото смята, че процедурата е тромова. Повече за инцидента и по-важното, обезопасено ли е вече мястото, сега ще научим от Андрей Кючуков. Мястото продължава да е обезопасено единствено с тази червено-бяла лента. Но хората, които живеят наблизо, се притесняват, защото това не е единственото пропадане в района. Съвсем наблизо се намира блок Русия, който е наклонен с близо метър заради нестабилната льосова почва. Сходна е ситуацията и с централната ЖП гара в Русе, към която води вечно течащ подлез. За да не се стигне до инцидент, Васил Симеонов решил да обезопаси с подръчни материали ямата пред блока, докато работил, тротуарът рухнал под краката му. При стъпване на здрав тротуар пропаднах до колената, наложих се да ползвам спешната медицинска помощ. Имах за щастие само кръвонасядане, кръвоизлив под коляното. След инцидента районът продължава да е обезопасен само от потърпевшия Васил Симеонов, въпреки че от общината са извършили проверка. Заключението на експертната комисия е, че е рухнала стената на шахтата тип английски двор. Външната стена на този английски двор установихме, че е само от бетон, няма армировка. С течение на годините влизат атмосферни води, което е довело в крайна сметка до разрушение на тази стена, от което е пропаднала и основата на тротуара. Пострадалият Васил Симеонов обаче смята, че проблемът идва от некачествен ремонт на тротуара. Този тротуар е на вълни,
на ювка и в един момент натежаването от тези води, които са стичали, да предизвикват катурване на стената, подпорната стена. Лошо изпълнен ремонт на тротуара. Районът около централната ЖП гара обаче има дълга история с подобни проблеми, защото е върху нестабилна льосова почва. За пропадането общината е изпратила на етажната собственост указания с срокове за възстановяване на стената на английския двор, както и на тротуара. Българската национална телевизия ще се излъчва в Република Северна Македония. Решението е следствие на активния диалог между управителния съвет на Българската обществена телевизия с техните колеги от Македонската радио и телевизия. Програмата БНТ 4 ще се разпространява на платформата Max TV на телевизионния оператор Македонски Телеком. А днес отбелязваме 149 години от рождението на Гоце Делчев. Български революционер и деец на освобождението на Македония и Одринско. Личността и делото му днес е един от основните спорни въпроси между България и Република Северна Македония. В двете държави политици и граждани почетоха делото на идеолога на великия революционер. Роден в българско семейство в Кукуш, завършил българската Солунска мъжка гимназия и военното училище в София, Гоце Делчев бързо става фактически ръководител на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Гоце Делчев е Васил Левски на Македония, Васил Левски на македонските българи. Учил се от Левски и Ботев и въпреки огромната си власт в организацията, пленявал хората с думи. Човек безкрайно скромен, който въпреки, че като ръководител има много сериозна мощ и власт, борави преди всичко с силата на убеждението. Спорът, чий е Гоце Делчев, който е български учител, е безумен според вице-премьера и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов. Не може някой да ме убеди, че човека, който е преподавал урока за Сан-Стефанска България, не се е чувствал българин. Звенци и цветя в София, Благоевград и Гоце Делчев беше отбелязана паметта му. Премьера Борисов написа във Фейсбук. Дано имаме мъдростта до година заедно с нашите приятели и брати от Северна Македония да отпразнуваме неговата кръгла 150 годишнина. Обединени и заедно по пътя на европейската интеграция. В Скопие по сходен начин премьера Зоран Заев и президента Стево Пендаровски написаха. В деня на раждането на великана и вдъхновителя на македонското национално революционно дело Гоце Делчев отдаваме почит на неговия исторически принос в създаването на македонската държавност. Една от основите на нашата държавност и символ на свободата за независимост на македонския народ. В писмо до своя съратник Никола Малешевски Делчев пише: Отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително жалко е, но що можем да правим, когато всички сме българи и всички страдаме от една обща болест? Въпреки всичко, именно делото и личността му са сред основните спорове в съвместната историческа комисия между София и Скопие. И повод за остра политическа риторика. Не се надявайте, че който да дойде на власт ще ви клекне. Няма кой да ви клекне. Позицията на португалското председателство на съвета на Европейския съюз, според Каракачанов, е, че Скопие трябва да разреши споровете с България преди да продължи по пътя към пълноправно членство. На днешния ден се навършват и 24 години от едно от най-драматичните събития в съвременната ни история. Денят, в който БСП връща мандата за съставяне на ново правителство след заседание на Консултативния съвет за национална сигурност при президента Петър Стоянов. Страната ни в този момент е в тежка политическа и социално-икономическа криза. Хиперинфлация, фалирали банки, празни магазини, хляб с купони. Страната е парализирана от национална стачка. Правителството на Жан Виденов е в оставка. Протестиращи атакуват парламента и пробиват охраната. Така изглежда България през януари 1997 година. Веднага след встъпването си в длъжност, президентът Петър Стоянов връчва мандат на най-голямата партия в парламента БСП да предложи ново правителство. На 4 февруари Георги Първанов и покойни Николай Добрев дойдоха при мен с папка с готов кабинет на Българската социалистическа партия. Ако аз бях взел тази папка, Конституцията ме задължаваше да я внеса в Народното събрание. Там БСП имаше абсолютно мнозинство. Кабинетът на БСП щеше да бъде гласуван. Отказах да взема папката. Схващайки прекрасно, ще се движа по ръба на своите конституционни правомощия. И това, което тогава ми дойде на ум, беше да свикам незабавно Консултативен съвет за национална сигурност. На съвета присъстват представители на политическите сили в парламента. Всички подкрепят Стоянов. След дълъг дебат Николай Добрев, кандидат за премиер и лидерът на БСП тогава Георги Първанов, връщат мандата. Аз стремях да запазя гражданския мир.
това велико завоевание на трудния български преход. Ние видяхме, че няма нито парламентарен ресурс, нито финансов, социо-икономически, нито ресурса на международната подкрепа и преценихме, че няма смисъл да предприемаме силови действия. Президентът Стоянов назначава служебното правителство на Стефан Софиянски, което въвежда валутния борд и подава молба за членство на страната ни в НАТО. Предсрочните избори са спечелени от Обединените демократични сили. От този 4 февруари остава и една емблематична реплика на президента Петър Стоянов. Фабриката за илюзии трябва да затвори своите врати. Розовата боя вече свърши. Връщаме се в настоящето с още едно признание за българската актриса Мария Бакалова. Освен Златен глобус, тя е номинирана и за наградата на гилдията на телевизионните и киноартисти. Престижното отличие е сочено за предвестник на Оскарите, а дали ще го получи Бакалова, ще разберем на 4 април. А след 3 месеца Ротердам ще е домакин на дългоочаквания финал на Евровизия. Заради пандемията песенният конкурс ще е във формат, който позволява спазване на мерките, но в същото време запазва блясъка на събитието. При последното си издание преди пандемията през 2019 Евровизия събра близо 200 милиона зрители пред екраните. Българската национална телевизия ще излъчи на живо двата полуфинала и финала на Евровизия през май. Ще се видим до година в Нидерландия. Така преди 2 години в Тел Авив започна мечтата на нидерландците за домакинство на песенния конкурс на Евровизия с победата на Дънкан Лоренс. Но COVID-19 промени плановете и организаторите бяха принудени да отменят конкурса през 2020. Сега обаче обещават подобаващо завръщане на Евровизия в Ротердам. За нас най-важни са безопасността, здравето и сигурността на всички участници, от екипите до артистите. Подготвяме 3 сценария за провеждане на събитието. Сценариите съчетават различни варианти за участие на живо на артистите с записи на изпълнения. А решението как точно ще изглежда Евровизия в Ротердам предстои да се вземе в зависимост от обстоятелствата. Междувременно Франция стана третата страна, която обяви своята песен за финала тази година. Избраничката е 27-годишната Барбара Прави, в чието вени тече сръбска-иранска кръв с песента си «Вуаля». Представител на България в Ротердам ще бъде талантливата певица Виктория, която подготвя своята песен. И в края на новините, по традиция, към времето и спорта. В студиото вече са Хриси Балинска и Илия Илиев. Добър вечер, здравейте. Хриси, първо към теб. Въпроса, свърши ли най-сетне зимата и смята ли случайно да се връща? Със сигурност е все още рано да се сбогуваме с зимата, но и в близките дни температурите ще останат необичайно високи. 20 градуса беше в Пловдив днес, 19 във Варна. Причината е мощен пренос на по-топъл въздух от Африка, който, за съжаление на любителите на белите спортове, ще повиши съществено температурите и в планините. Според по-дългосрочните прогнози за застудяване може да се говори едва в края на следващата седмица. Подробности след малко в прогнозата. Благодаря. Илия, какви са акцентите при вас? Много пъстра емисия ни очаква. Тук зад мен виждаш един интересен сблъсък между българския и грузинския шампион. Лудогорец победи Динамо Тбилиси с 3-1. Още много баскетбол, волейбол и други теми в футбола ви очакват след малко в емисията. Благодаря. Спорт и време само след секунди. Тъжна вест. Внезапно почина нашия дългогодишен колега Георги Караславов, главен координатор на Българската национална телевизия. Ще го помним не само като колега, но и като приятел. С изключителен професионализъм и голямо сърце. Поклонението на Георги Караславов ще се състои на 6 февруари, събота от 13 часа в ритуалната зала на Централните Софийски гробища. Поклон пред паметта му. Така се разделяме. Спокойна вечер.